Жената губи силата си в момента, в който започне да преследва. Колкото повече енергия инвестираш в един мъж, толкова по-далеч от себе си го изтласкваш. Колкото по-достъпна ставаш, толкова по-бързо спира той да се старае. В секундата, в която започнеш да звъниш, да пишеш първа и да проверяваш как е минал денят му, ти преставаш да водиш играта. Ти ставаш предвидима. Когато даваш много повече, отколкото получаваш, ти спираш да бъдеш награда. Започваш да излъчваш отчаяние. А силата никога не идва от място на липса. Спри да тичаш, спри да инициираш, спри да го улесняваш. Когато един мъж наистина те иска, онзи, който има характер, ще извърви пътя до теб, независимо от разстоянието и обстоятелствата. Твоята задача е да се облегнеш назад, да създадеш дистанция и празнота, дори това да ти носи дискомфорт. Когато твоят фокус е изцяло върху него, ти губиш контрол над собствения си свят. Когато фокусът ти се върне обратно върху теб, ти си връщаш силата. Всички искат да бъдат ухажвани, малцина имат дисциплината да замълчат и да изчакат. Методът Аура.